Започваме с приготвянето на рецептата. Почистваме кайсиите от костилките. Нарязваме кайсиите на ситно и ги слагаме в тенджера. Готов съм с нарязването на кайсиите. Сега слагаме тенджерата на котлона. В купичка слагаме 4 супени лъжици от общото количество захар. Към захарта добавяме двете пакетчета Gelfix. Тайната съставка, за да се получи желирано сладко при нагряване, е пектинът, но колкото по-озрели са плодовете, толкова по-малко пектин съдържат. Тук на помощ идва Gelfix на доктор Йоткер. Предимствата са, че сладкото се вари само 5 минути, запазват се витамините, вкуса и цвета на плодовете заради краткото варене. Контролирате сладостта, като избирате между трите вида Gelfix 1:1, 2:1 и 3:1. За тази рецепта аз ще използвам Gelfix 3:1. Сега разбъркваме хубаво Gelfix-а с 4 супени лъжици захар. Добавяме към нарязаните кайсии. Включваме котлона, разбъркваме и изчакваме сладкото да заври.